И така, здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Имам я инсталирана Майнкрафт. Лака ми обаче на лайна, което ме изнервя. Защо трябва да лагва? Играта трябва да лагва. Аз да ми лагва. Защо майката ще? Така не ми харесва. Партикъл са малко. Да, заради това лагва, бе. Заради партикъл са, бе, хора. С това ми лагва. Така, ние сме в пустинен байон. Ето. Намалил съм видимостта, защото все още си ми лагва. И джамп! Добре. Както и да е. Така, значи това е Майнкрафт. Това са всичките, почти всичките айтеми. Може да айтеми, Redstone айтеми. Холпър е много интересно нещо. Защото кликна на него и така. Както винаги можем да играем и Survival. И ще направя една къща и тогава ще върнем. И здравейте хора, направих си къщата, сега ще ви я покажа. Ето това е, отвън прилича. Малко е грозничко. Има стъкло и фенс, през което не може да видите. Дори да не щупите фенса, пак нищо не може да видите, защото има чест. Така, това е моята къщичка. Нека влезем вътре. Аре. Виждате, имам 4 наковални, 1, 2, 3, 4, 5, 5 фурни, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 честа. От тях няма нищо естествено. Ево, в средния вече имам 2 потчета, 2 кревата, през които не мога да спя. И така, нека ви покажем Survival. Ето това е Survival. Както виждате, се чупи трудно. И нямате unlimited блочета, като в Creative. Също така, примерно, по-твърди материали като Stone се чупят много трудно и да ги щупите. Виждате, че не ги взимате, така че ще изкопим от някъде едно блокче. Така, в момента съм в снежен байон. Тук е както са, ако се допрете до него, ви взима демидж. Това ще го щупи просто. Щупих кактуса. Нека направим по-голямо. Виждате, че пак ви взима демидж. По-добре е. Имаме си 5 кактуса. Кактуси принципно не ни вършат никаква работа. Така че просто ще се включа. Първо ще сетнем времето. Да е нощ. Реде! До нощ. За да легнем, за да си направим спаун point. Спаун point, т.е. като умрем да се спаунем ето тук в нашата обичана къща. Нека излезем сега и да ви покажа съществата.
много добра за ей те скрипъри, защото сега да им избяга малко и скелетоните. Ай, той ще ме убие! Майка ти парас, няма ме убиваш. Ще майка ти. Няма. Нека се качим някъде. Високо така, че да не могат да стигнат лесно. За да напише един чит. Ето този. Така. Гейм модът да няма креатив. Ще си вземем само един меч. Една каска, броня, панталони и бутушки. Нека си ги сложим сега. Така. Да си сетнем тайма гейм мода на 0 отново, за да бъдем на survival. Между другото, като скочите от високо куче... О, фак! Точно ме убие, точно ме убие, точно ме убие, точно ме убие. Майка ти дева! Сега отново правим това, за да си вземем златна ябълка. Златната ябълка, като изядете, и ви дава да ви се регенерейтва кръвта, което принципно е много добро нещо. Кажем къде сте педалчета. Падна, тук виждате, че ми взима демидж. Така. Нека ги намерим на педали отново, за да ви покажа какво точно е крипъра и защо не трябва да се закачате с него. Да си седнем времето пак нощ. Така, пак нощ и ще спра като се спалнат. И така, ето ме отново, ето там има крипър, има и зомбита. Сега ще ви покажа какво точно прави крипъра. Виждате, че се надува и гъми. Сега нека убием този скелет тук. Умреше! Гъмът ме крипъри е световно, а и този скелет нещастен. Умри бе! Умри бе! Браво на него. Сега и тези зомбите нещастници. Не стреляш тия, война. Умри бе. Секси бомби. И спайдери. Пайците не са много опасни, но са ужасни. Така, ето тук видях нещо да гори. Това е лава. Не трябва да скачаме в лавата, защото става ето така. Are you fucking kidding me? Къде си във войната? В лавата ли падна, В лавата падна. Добре, не трябва да падаме в лавата, защото принципно ще стане това. Ще изгори. Умри бе, зомби, умри бе, умри бе! И така, ако... Сега ще се върна след малко. И здравейте хора отново, сега ще ви покажа какво точно ще стане, ако паднем! Това. Дава ни title screen и респаун. Ако натиснем title screen, се връщаме в главното меню на самата играта. Ако натиснем респаун, виждате, че ни спауна в нашата обична къща. Това е awesome! И да. Както и да е. Добре хора, това беше всичко от мен. Само да ходя си обера айтемите, то после ще е. Добре, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало и това е. Чао! Намерих си гадните айтеми, ей! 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 What the fuck това? Какво това е? Доста... Диш!